с 3-40 минути закъснение дойде. Решиха нещо да не ми взимат пари, не знам. Добро утро. Вчера се букнах тур до 4 острова, така се казва тура от Кола Ланта. В момента чакам буса. С 3-40 минути закъснение дойде транспорта да ни вземе. Нямах време да снимам качването, защото явно се бързаше. И вече съм на пристанището. Всеки момент се надявам да се качим. Сега ще ви покажа положението по летото. Ей такова. За тура. Да видим сега къде съм, ето тук. На това място. Искат 200 бата за националния парк. Национално или за нещо си. Там да, вчера ми каза човека. Решиха нещо да не ми взимат пари, не знам каква причина. Как му почнах, вадих парите да плащам. Питаха ме от кой хотел, си казах им. Няма да плащаш, качвай се и така. Сега вървим към лодката. Доста позакъсняхме. Аз съм страшно гладен, не съм закусвал. И дано скоро да спрем някъде, където има храна. Liệt xuống, nằm con chim. Here, okay. Ами отплаваме. Дано да не хвати много. One tip, one move island. You check your market. Така. Вече сме на първият остров. Yes, thank you. Донесохме закуската. Ами голяма красота е на този остров. Вижте тези малки къщички. Представете си да сте тук на почивка, събужда се и е това пред вас. Плаж. И топ гледка. Ето хората излезли с на верандата. Момчето ще снима и той някакъв влог, може би, с този статив. Ето така се казва резортчето. Който иска може да го потърси.
Сега ей това ще го хапваме. Обяда е пиле с рис и зеленчуци. Това ни дадоха. Сега сме на пещерата, която ще правим преход под водата. Островът на железките. Làm vậy đấy, nghe có cái đồ gì hết đâu, nó không bút, nó nói thôi, đấy thì là đấy này rồi. This one, Martin. David, delonte, bút. Като излезеш от пещерата и се озоваваш на това място, което е уникално. Има много туристи, обаче местенството наистина си заслужава. Много е красиво. Минаваш през тази пещера и някаква красотичка. Някакво малко плащче с от всякъде заобградено с скали, растителност. Приключи трипа. С две думи мога да кажа, че ми хареса. Не беше вау, но си струва парите да посетите тези 4 острова. Прибирам се към хотела с ето тази кола.